Националната инициатива Маратон на добротата превзе цялата страна. Какви са посланията и подаръците, които сътвориха най-малките доброволци? Това ще ни каже сега Емил Дамянов. Емо, здравей и честито Рождество! Здравейте! Инициативата набира все по-голяма популярност в детските градини, а основната цел на така нареченият Маратон на добротата е да насърчи най-малките да помагат и да правят добро. За да разберем повече, тук при мен сега е Виктория Петрова, организатор на инициативата. Здравейте! Здравейте! Драго ми е да ви видя. Нека да започнем от там. Как се роди идеята за тази инициатива и по какъв начин насърчавате децата към добро? Ами тя има малко предистория тази инициатива, ако мога да почна от там още. През изминалата година стартира гражданската инициатива «Усмихни се, че ти отцветявай с мечо». Това се случи след един мой престой в болница с двете ми деца на Великден и просто ми се стори, че би било много приятно, ако получим някакво малко подаръче изненада. Някакъв жест, който да напомня на децата, че все пак е празник. Но това не се случи и на 1 юни всъщност стартира първата кампания на «Усмихни се». Зарадвахме близо 800 деца в 20 града в България с комплекти за отцветяване. След това за Коледа се разрасна тази кампания и освен подаръчните комплекти направихме библиотечни кътове в 68 педиатрични отделения в страната. Сега обаче Маратона на добротата. Маратонът на добротата е продължение на тази инициатива и стана наистина една лавина от участници, която аз съвсем не очаквах. Беше предвидено да е само във Варна, защото аз съм тук, но почнаха да ми пишат от други градове, да се регистрират и към момента, след финала на маратона, има 350 детски градини, които участват от над 120 населени места. Ти на много сериозна бройка. Много сериозна бройка, да. И навсякъде, във всички тези градини, децата се насърчават да правят добрини, като във всяка градина се поставя кутия за добрини и родителите се насърчават, те да насърчават децата си ежедневно да правят добрини, като им записват добрините на листчета и се пускат в кутията. Как обаче приемат децата всичко това? Всеобщо се харесва идеята. Децата обичат да бъдат ангажирани с неща, които, за които знаят, че са свършили нещо добро. Също успяхме да попитаме някои от децата какви добрини са свършили през последните седмици. Предлагам да ги видим. Преси, какво за теб е добротата? Да си мил и да помагаш на другите. А ти какви добрини свърши през последните седмици? Еми, предния път едно дете щеше да падне от тунела, то се катереше и щеше да падне и аз го хванах. Ами, за мен добротата е да направиш нещо добро на някой човек. Как всички ние можем да бъдем по-добри? Ми, например, когато да изненадаш някой, когато той отиде някъде и ти да оправиш цялата къща и после той като се прибере да го изненадаш. Ти това ли направи? Това ли са добрините, които вършиш напоследък? Да. И помагам на мама да изчисти цялата къща. Допринася и Далия Хамут, една от учителките в детската градина. Добро утро и на вас. Добро утро, здравейте. Нека да започнем от там. Чухме как реагират децата. Наистина това има много сериозен възпитателен характер, като че ли? Да, така е. Също така е важно и как прочитаме историята на децата. И ние в групата държим тя да се прочита с интонация, така че те да могат наистина да вникнат в съдържанието на книжката. Как родителите възприемат тази идея? С радост. Веднага се включиха в инициативата, записаха добрините на своите деца. Винаги помагат в всякакви инициативи, които организираме в детската градина и най-вече за доброто. Най-вече за доброто казахме и за подаръците. Да, като финалната част от маратона на добротата всъщност е децата да изработят със своите родители или с учителите картички,
които да бъдат занесени на други деца в педиатричните отделения в страната, а също така и да им купят малки подаръчета, комплекти за оцветяване, книжки, кой каквото прецени. Но така, тъй като огромен мащаб придоби всичко и доста подаръци се събраха, затова подаръци, освен децата в педиатриите, ще получат и децата в много социални домове, в центрове за деца със специални потребности. Картички ще получат и пациенти в отделенията за възрастни, а също и в някои домове за настаняване за възрастни хора. И въобще навсякъде, където биха им се зарадвали, ще получат от добрината на нашите дечица, участници и посланници на доброто в Маратона на добротата. Добре, много ви благодаря. Това за сега от тук и благородната инициатива Маратонът на добротата. Благодарим ти, Емо, за това включване и за тази информация. Прекрасни деца.